Едно. Правим колело, байк-чек на това колело, на моето колело. Самото колело е варан, рамка Трентон, вилка SR Sunto, спирачки Shimano R31 май, скорости Shimano, капо кросър, пак кросър, лапа кросър, корнил кросър, гуми Кенда, диск 180 мм май, педали Shimano, май са Shimano, Курбели Shimano. да, курбели Shimano, седалка кросър, венци Shimano, обтегач Торне или беше? Продължавам. Бог да пази Господ! Английски чабър. Втори опит. И така хора, за жалост тези участници не успя да дойде, но в някои другите клипчета може да го видите. Сега давам думата на Ник. Е така хора, не ще беше толкова скрата клипа. Следващата събота и неделя сигурно с дебеля ще правим клипчета. И гората ще скачаме време. Колко ако може. Миналата година го направихме. Но и нямаше видеа. Защо ли нямаше видеа? Защото загубихме стария канал. Това е много тъжно за някои хора, някои за не. Особено за режисьора на клиента му е весело, защото да загуби. И сега ще правим нов канал. И така хора, освен какво да кажа, Абонирайте се. Да, абонирайте се. На 50 абоната ще правим сбирка тук и ще скачаме скоковете. Да, наистина ще направим една сбирка. Ама това ще е някъде към пролетта и есента. Лятото? Пролетта или лятото. До есента мина. И ако искате да караме заедно, стигнете бързо 50 абоната.